Здравейте! Това е неделната част на седмичното технологично предаване Апдейт по Bloomberg TV България. Днес ще ви запознаем с съоснователя и главен изпълнителен директор на FinTAI Николай Господинов. Преди това обаче, нека обърнем внимание на няколко любопитни видеа на тема изкуствен интелект. Доктор Ллойд Майнор, декан на медицинския факултет в Станфорд, обяснява как в момента синтетичната биология се зарежда с изкуствен интелект. Той изследва начините, по които новите технологии могат да подобрят медицината в бъдеще. Каква роля може да изиграе изкуствен интелект в областта? Вижте в следващото видео. Току-що научавам за синтетичната биология и доколкото разбирам, тя е комбинация от технологии и изследвания, които вие повеждате. Какво представлява тя и какъв е потенциалът ти? Благодаря за поканата да ви гостувам. Потенциално можем да се здобием с напълно нов подход, ефикасен и ефективен подход в разработването на терапии, а също и за предотвратяване на заболявания. Сама по себе си синтетичната биология не е новост. Тя води началото си от преди десетилетия с рекомбинатната ДНК и възможността да произвеждаме човешки протеини в микроорганизми. Това, разбира се, доведе до биотехнологичната революция. Днес, когато заредим синтетичната биология с енергията и възможностите на изкуствения интелект, ще можем да ускорим процеса на откриването и разработването на нови, по-ефикасни терапевтици. Колко голяма е промяната, която тези големи езикови модели внасят в това, което вие правите от известно време? Промяната е голяма. Това ни позволява да анализираме стотици, хиляди възможности по много по-ефикасен и ефективен начин. Вместо да се налага да провеждаме експерименти за всеки сценарий по-отделно, сега можем да направим прецизни прогнози и да се съсредоточим на подходите, за които е най-вероятно да бъдат ефикасни. Работи ли това? Има ли някое лечение, което да е плод на този подход и което нямаше да е възможно, ако не разполагахте с изкуствения интелект? Ползите вече са осезаеми по отношение на клиничните изпитвания и тълкуването на данните от клиничните изпитвания. А с методи като AlphaFold, който може да прогнозира структурата на всеки протеин въз основа на поредността на аминокиселините, ние вече сме ускорили разработката на някои нови терапевтици. Да, ние вече виждаме предимствата, но все още сме в много ранен етап. Ами данните? За работата на големите езикови модели е нужна огромна база от данни. Имате ли достъп до всички данни, които са ви нужни, за да постигнете това, което искате? В някои области, като данните за протеините, да, данните за нуклеиновите киселини и по-конкретно РНК, която е по-променливата молекула, там ни трябват повече и непрекъснато получаваме нови данни. Що се отнася до данните, свързани с реакцията на човешки организъм за здравето на хората, там трябва много да внимаваме с данните, за да сме сигурни, че е защитена личната информация на пациентите. Това винаги трябва да е на първо място за нас. Как решавате проблема с защитата на лична информация? Президентът издаде наредба в този смисъл не само за здравеопазването, но като цяло. Мислите ли, че тази наредба е стъпка в правилната посока? Наредбата е стъпка в правилна посока, като извежда като приоритет защитата на личната информация, а също и прозрачността относно алгоритмите, така че да се гарантира, че алгоритмите не работят селективно. Всички, абсолютно всички, ние сме силно загрижени за личните данни. Един от подходите е вместо да вадим данните от системата ни за здравеопазване, което ние не правим, да вкараме моделите в системата. Така моделът ще присъства, но данните ще останат в системата и няма да я напускат. Вие сте учен и ръководите силна институция, но имате ли място в тези дискусии или сте изместени от големите играчи в изкуствения интелект? Ние имаме място в дискусиите. Има някои силно доминиращи играчи, но те изразяват пълна готовност и дори нетърпение да видят моделите си приложени. Но да са приложени, без да им се налага да притежават или придобиват данните, които тези модели трябва да интерпретират. Какво ще кажете за конкуренцията, особено за конкуренцията с Китай, която винаги споменаваме? Има ли Китай предимство в този тип изследвания по простата причина, че разполагат с данните на толкова много хора? Не мисля, че те имат скрупули по отношение на достъпа до тези данни.
Мисля, че данните са важни, но това, което е още по-важно, е човешкият капитал, експертизата, познанията, способността тези модели да бъдат развивани, да бъдат прилагани по един отговорен начин. Тук, ние в Съединените щати, имаме предимството да сме съсредоточени над развитието и създаването на условия за талантите, чрез образователните ни институции и чрез индустрията. Знам, че ще бъде просто спекулация, но ако всичко проработи така, както вие се надявате, какво ще значи това за онкологичните заболявания, например? За изминалото десетилетие ние вече станахме свидетели на повече новости в диагностицирането и лечението на рака, отколкото през предходните 2 или 3 десетилетия. А според мен, ние сме на ранен етап, съвсем в началото. Способността да променяме имунната си система, да използваме собствените си имунни клетки, за да атакуват и да се борят с рака, е вече факт. Но процесът ще се ускори. Разкрива се нов хоризонт на противораковите ваксини, които да променят клетките на имунната ни система, собствените ни имунни клетки основа на антигенния профил на раковата клетка. Това е едно напълно ново за нас поле. И един ден това ще е много ефикасно лечение. Дали ще измине 1 година или 3 години, 5 години. Като цяло ние сме склонни да надценяваме какво можем да постигнем за кратък период от време и да подценяваме какво можем да постигнем за продължителен период. Всички ние мислим дългосрочно и аз съм голям оптимист за бъдещето. А сега нека отправим поглед към едно видео за това как изкуственият интелект може да помогне за справяне с бедността. AI Poverty Challenge е национален конкурс, стартиран от базираната в Нью-Йорк благотворителна фундация Robin Hood Foundation, заедно с Алексис Оханян. Тя ще предостави до 4 милиона долара на новатори от САЩ, които да разработят решения за справяне с бедността с помощта на изкуствен интелект. Вижте повече в коментара на изпълнителния директор на фундацията. Вие държите под око изкуственият интелект и дори имате състезание с награда до 4 милиона долара на тези, които могат да го приложат, за да се справим с бедността. Кажете ни нещо повече. Благодаря за поканата. Преди дни проведохме нашия семинар, на който събрахме над 450 души от технологичния, финансовия сектор, занимаващи се с науката за данните, научните среди и обществените политики, за да разговаряме за значението на изкуствения интелект като нещо, което може да работи за позитивното и доброто, да разширява възможностите на хората, но и като нещо, което ако не се управлява правилно, може да постави хората без икономически възможности още по-назад спрямо останалите. Един от начините да вдъхнем живот на идеята за фокусиране над възможностите беше да обявим нашето удивително предизвикателство, да поискаме да представят своите предложения технологични групи и организации за социална промяна. Те могат да предложат иновации и образование, виждания за работното място на бъдещето, финансови възможности и приобщаване. Победителят ще получи по 1 милион долара за всяка една категория, така че ще има 3 победители, но освен това и 9 финалисти, които могат да спечелят по 100 000 долара. Идеята е да събудим интереса към този въпрос и да се уверим, че този невероятен мощен инструмент, който вече не само променя света, но и е запленил въображението на всички, се използва и насочва като сила, работеща за социалните промени и за икономическо приобщаване. Бихте ли могли след такова мащабно събитие да обобщите кои са тревожните начини, по които изкуственият интелект би могъл да увеличи бедността чрез трудовия пазар, но и на финансовата грамотност при общаването и образованието? Ние сме склонни да разглеждаме изкуствения интелект или през една позитивна призма, като нещо, което ще промени света и живота на всеки от нас към по-добро, или да го разглеждаме като дистопия, в която той унищожава света. Всъщност, както и всяка друга технология, машинното обучение е инструмент. От това, което знаем за технологичните иновации, е, че те могат да са двигател, но без управление биха могли да изолират много хора. И това се наблюдава навсякъде, включително и съвсем наскоро по време на пандемията. Тогава изведнъж всички станаха много критични към децата, към образованието им и към проблема за участието им в съвсем базови занимания в училище. В Нью-Йорк видяхме, че 1/4 от чернокожите и латино семействата нямат елементарен достъп до интернет. Така че ако имате достъп до технологии, то това може да бъде двигател на реална промяна. Но ако нямате, вие сте изолиран. В областта на образованието има невероятни примери за използване на иновациите с потенциал да осигурят индивидуални инструменти за всеки ученик.
Да се осигури обучение как се пише и редактира есе и други удивителни възможности. Но ако училищата, които посещават тези деца, нямат достъп до подобни инструменти, ако учителите нямат достъп до учебните материали, ако училищата нямат достъп до технологията, ще видим двете страни на технологиите. Ще нараснат учебните постижения на онези, които имат достъп, но ще намалеят при тези, които нямат достъп. В държава има пропаст между постиженията на богатите и на бедните, между цветнокожите и белите американци, която остава трайно дълбока. В Нью-Йорк разликата е от 40 пункта и това е междурасова разлика в постиженията в четене, писане и математика. Изключително важно е да се уверим, че това е инструмент, който помага за по-голямо равенство. Настъпи време за разговор в студиото. Както вече стана ясно, днес ще ви срещнем с FinTAI. Това е амбициозен стартъп, революционизиращ начина, по който компаниите работят със своите данни. Повече за идеята ще ни разкаже съоснователят на фирмата Николай Господинов. Изключително ми е приятно да приветствам в апдейт Николай Господинов, който е съосновател и главен изпълнителен директор на FinTAI. Здравей и добре дошъл! Здрасти, много ми е приятно. Тук сме да говорим повече за компанията. За начало разкажи как я създадохте и защо откъде се роди идеята за нея. Ами всъщност, аз с моят съосновател Алекс, да работим по изкуствен интелект и по доста всъщност технологични решения от много години. Ние се запознахме в университета, учихме в King's College London. Където всъщност се запознах с Алекс в лабораторията по роботика. Работихме заедно по един Mars Rover, който презентирахме за European Space Agency, за едно състезание. Всъщност забелязахме, че и двамата много си падаме по технологиите, и двамата си търсихме партньори за хакатони, почнахме доста често да ходим по най-различни такива хакатони и да ги печелим. Като всъщност аз бях доста голям стартъп джей и говорих на Алекс, някой ден с теб ще създам стартъп. Той не ми вярваше, защото той изобщо не беше така. И аз работих в една компания, която беше конкурент на Palantir. Правихме решения за intelligence research, т.е. можем, най-голямото ни демо беше как можем да докажем, че всъщност Тръмп е свързан с Русия. И оттам всъщност разбрах много как се работят с голям обем от данни, най-различни видове изкуствен интелект за графови бази от данни и подобни неща. И по време на COVID всъщност с Алекс работихме по първата ни подобна идея, която всъщност беше изкуствен интелект, който може да прави project management. Тоест аз имам конкретни хора и конкретни нови проекти. Всъщност имам изкуствен интелект, подобно сега, както е известно с ChatGPT, където му пиша, искам да направя проект Хикс. Кои хора всъщност са перфектни за това и то да ти го извади като стърч резултат. Проблема беше всъщност, че тогава технологията просто не беше там и се отказахме след известно време от проекта, след като калкулирахме, че ни излезе около 200-300 милиона да го направим. И това лято всъщност сменяхме идея, работихме по друг бизнес тогава и ни приеха в Y Combinator, което е най-големия стартъп акселератор в света, където всъщност ние тогава работихме по финансови решения. Но по време на програмата забелязахме всъщност наистина, когато бяхме в Силициевата долина, как прогресира изкуствен интелект. Аз просто казах на Алекс, Алекс мисля, че сега е момента всъщност за това, което го правихме преди. И аз винаги съм имал една визия за AI мозък на компаниите. Нали? Тоест, като имаше един филм, 2001-а, Одисея на... Как се превежда на български? 2001 Space Odyssey, да. Съжалявам. Там имаше един голям компютър, всъщност, който въвежда за първ път по телевизия и всъщност хората могат да видят какво е дигитален близнак. Нали, той всъщност HAL 9000, който е филма, нали, той успява само чрез въпроси, нали, можеш ли да оправиш кораба, той веднага симулира нещо, какво може да се случи на кораба и го оправя. И имахме подобна визия да направим нещо, просто не знаехме откъде да тръгнем. И лятото всъщност, когато пуснахме първия ни продукт и говорихме с много компании, забелязахме, че в критичните индустрии, като ритейл, производство, здравеопазване, има много такива проблеми за оптимизация, които все още не са решени. Тоест, тези компании, примерно, ако хванем един ритейлър, нали, те решават на много основно ниво, примерно ние ще правим кампания Black Friday. Ще намалим рискови продукт с 40-50%. Въпросът е, че това довежда до много
изхвърляне на храна, нали, в крайна сметка оставаш с примерно 20-30% инвентар постоя, който се фаща един промоционален екип, който прави още една промоция и в крайна сметка това са големи загуби. Тоест това са решения, които не са базирани на конкретните данни на компанията към този момент. Точно така. Това са едни решения, които се правят в спречитове, подобно на Excel. Нашата идея беше какво ако фанем всъщност технологията, която е зад GPT, която е трансформера, обучим го на вътрешните данни на компанията, но и на външни данни, подобно на време, какви мачове се случват, например, нали, какви са всъщност трендовете при клиентите на компаниите, какво можем да направим. И се оказа, че всъщност можем да направим един изкуствен интелект, който може всъщност да бъде като копайлът за вземането на решенията на тази компания. Тоест, с нашия изкуствен интелект, подобно на видеоигра, ти можеш да тестваш всъщност различни решения за бизнеса, как ще се отразят на продажбите. Тоест, примерно, Левски и ЦСКА имат матч в София. Нали, това на теория знаем, че потенциално примерно ще дигне продажбите на бира. Обаче не знаем колко и не знам какво да направим, не знаем кой ще купи. Нашия изкуствен интелект всъщност симулира това в една виртуална среда и ти казва всъщност, това ще повиши продажбите ти с хикс процента. Това, което можеш да направиш, е да таргетираш този сегмент от хора и да направиш цената еди си каква. Това позволява всъщност да се вземат много прецизни решения на ниво не само магазин, ами на ниво клиент в бъдеще. Естествено, това е нещо, което развиваме в момента. Всъщност, основният ни продукт в момента по-скоро може да предскаже тези неща и да даде пак нали, оптимална промоция, оптимална цена и така нататък. Това, към което работим всъщност в момента е да може да се стигне наистина до ниво клиент с тези решения. Спомена ритейл компании и здравеопазване. Кои са секторите, към които се насочвате в момента? Реално може ли да бъде използвано това решение във всеки един сектор? Не бих казал всеки един. Всъщност, примерно, ние даже типично на всяка технологична компания, първото, което пробвахме да продаваме е на технологични компании от сорта на Airbnb, eToro и подобни, всъщност, които се бяха записали на сайта ни. Оказва се, че не е там най-критичната нужда. Най-критичната нужда наистина е в тези сектори, които споменах. Ритейл, производство, защото там потенциалът е огромен. Те в момента само събират данни, които не знаят какво да правят. Всъщност, наскоро говорих с един потенциален клиент, който каза I want data to hit me in the face. Нали, искам данните да ме удрят в лицето. И всъщност това е потенциала на изкуствения интелект. Това не е система, защото 10-15 години вече градим софтуер, който е като екстеншън на Excel. Нали, то е... Excel може да правим всичко, той просто го прави с по-приятен интерфейс, нали, с по-лесен начин да се планира конкретна функция и то е една или две функции, които в крайна сметка спира стартъпа. Това, което се променя много с изкуствения интелект в момента е всъщност точно този метод, където всъщност изкуственият интелект може да говори с теб. Тоест интерфейсите на компаниите могат да бъдат не аз цъкам бутони и правя нещо, а AI всъщност проактивно ми дава какво точно се случва в компанията ми, какво мога да направя, само свеждам решенията до това да или не. Добре, спомена Y Combinator, разкажи повече за там и всъщност каква беше ползата от участието в тази акселераторска програма? Това е изключително престижно, само да кажем. Да, благодаря. Със сигурност на мен беше мечта, всъщност аз за първ път кандидатствах в Y Combinator, когато бях на 16. Всъщност тогава имах първи стартъп, не влязох. Те даже доста се шегуваха с мен за това, когато влязах нали, партньорите в YC. Но Y Combinator беше със сигурност едно от най-готините преживявания, които съм имал в живота ми. Запознах се с хора, за които само съм чел книги, като Брайан Чески, основателя на Airbnb, Пол Греъм, говорих се с Гари Тан, който е президента на Y Combinator и първи инвеститор на компания като Coinbase. Научихме страшно много неща. Аз бих казал, че едно от най-уникалните неща в Y Combinator е общността, която се създава около те. Просто имаше, няма да забравя, имаше едни момчета, които бяха, нали, бяха дропаут нали, от MIT, защото им е скучно и са почнали да пишат пейпери нали, за NASA, но и това им е било скучно, затова са направили стартъп, който нали, в момента е в Y Combinator. Което е супер готино. Всъщност дава много голяма свобода на хората, които искат да създават собствен бизнес. Кое беше най-важното, което научихте и взехте всъщност от тази програма? Със сигурност много приятелства, много уроци. Едно от нещата, които предприемачески научих, е един съвет, който ми седи още на първия ден в Y Combinator, ми го каза партньора, който отговаряше за нас. Great founders are intentional. Mm-hmm. И всъщност, по време на Y Combinator, аз винаги съм бил много деятелен, нали, много енергичен и така нататък, но бях доста хаотичен преди. Всъщност, Y Combinator ме накара да съм много по
това действие, защо го правим? Нали, има ли причина да го правим? Това всъщност какво помага на нашите клиенти да прогресират и нашата компания да прогресира? А срещата с други основатели на стартъпи беше ли по-отрезвяваща за теб и изобщо за компанията, от гледна точка на вашите лични процеси и начина, по който работите? Със сигурност. Това да имаш всъщност хора, които да зададеш някой въпрос, просто който те, нали, те в главата, е много ценно. И този човек да минава по същия път. Нали. Много често като предприемачи хората не ни разбират. Нали. Доста е всъщност нали, самотно да си предприемач. Но в Y Combinator имаш наистина общност. Много често ми се случва, просто имам някои въпроси, нали, търся някой, включително съм имал въпроси към най-големите компании в Y Combinator, които вече струват по милиарди. Всъщност първия ми ден, втория ден в Y Combinator, писахме на един от основателите на една от компаниите, оценени на няколко милиарда, нали, на собственика, и той каза, нека пием по кафе в Сан-Франциско. И, което е супер, да. Имате достъп до хора, от които може да почерпите страшно много. Как се финансирахте до този момент? Ами, всъщност, ние работихме с Алекс в Kraken, което е втория най-голям криптоексчейндж в света, за продължение на около 2 години. И доста просто почнахме да ни харесва тази Enterprise среда, където ние нямахме много казване всъщност какво точно се случва в компанията. И тогава решихме просто да напуснем, което беше малко дръзко. Но напълно самофинансирани бяхме до преди Y Combinator. А Y Combinator с колко участва? А Y Combinator дават 500 000 долара като, нали, начална инвестиция, като всъщност Y Combinator приключва с Demo Day, където презентираш пред всичките инвеститори в цялата долина и вземаш и все още и още финансиране. Което е супер. Кой инвеститор прояви интерес към вас? Прояви интерес? Ами, всъщност с инвеститорите, те всички винаги казват, че имат интерес. Въпросът е кой дава парите, нали? Ние все още не сме затворили всъщност следващия рунд, не сме го обявили, така че не искам да говоря за точни суми, но имаме много интересни инвеститори, които са много успешни предприемачи в Силициевата долина, директори в много големи компании, както в ритейл, така в технологични компании и така нататък. Пожелавам успехи, ще се радвам да се видим отново в студиото на Update, за да разкажеш как се развива компанията. Благодаря. При мен беше Николай Господинов, съосновател и главен изпълнителен директор на FintAI. Отвъд безкрайно интересната тема за изкуствен интелект насочваме внимание към социалната мрежа X. Тази седмица стана ясно, че тя добавя нови функции за таргетиране на рекламодателите. Компанията има амбицията да привлече създатели на видеосъдържание и да се конкурира с YouTube. Повече за новостите в социалната мрежа на Илон Мъск вижте в коментара на Aish Accounts за Bloomberg. Писахте за идеята още през октомври. Мъск и Линда Якарино се срещнаха за първи път и заявиха, че в бъдеще техен съперник ще бъде YouTube. От октомври насам имаше редица промени с фокус върху видеоматериалите. Нещо, за което пишете и вие. Така е. X навлиза усилено в видеосферата. Както посочихме, Мъск отдавна настоява за това и сега виждаме осъществяването на идеята. Само за последните няколко седмици те подписаха договори за създаване на съдържание с хора като Дон Линъм, бивше водещ на CNN, и Тълси Габърт, която беше член на Конгреса и бивш кандидат за президент. С тях са подписани договори за продукция на предавания, които да се представят ексклузивно за първи път в X. Такъв договор е подписан и с World Resting Entertainment и продължават с предложенията към създателите на съдържание. Сега те дават повече контрол в ръцете на рекламодателите, за да могат да поставят рекламите си в профилите на автори, които харесват, за да нарастват приходите от реклама. Те позволяват на рекламодателите да се възползват от профила и последователите на тези автори в платформи. Предполагам, че в известна степен това ще донесе някаква сигурност на рекламодателите, че свързват марката си, името си, посланието си с конкретния създател на съдържание, вместо да се осланят на случайността. Определено е така. Това беше водещ въпрос в разговорите с X, особено през последните години, когато те се сблъскаха с доста проблеми, свързани с съдържанието. Неотдавна доста рекламодатели напуснаха, след като видяха рекламите си до антисемитско съдържание. Този начин на контрол дава възможност да кажа, например, че искам рекламите ми да се появяват само до съдържанието на Мистер Бист. Така знаете, че достигате до конкретни последователи, че рекламата ви ще бъде точно преди определено видео и няма вероятност да се появи до зловредно съдържание.
Така че за рекламодателите това е гаранция и може да се окаже привлекателно за тях. Преди да сложим край на тази седмичния епизод на Апдейт, нека обърнем поглед към технологичния гигант NVIDIA, който в понеделник за кратко изпревари Amazon по пазарна капитализация. Това е поредният ключов момент в зашеметяващото рали през последната година, подхранвано от нарастващото търсене на чиповете, използвани за захранване на моделите с изкуствен интелект. Вижте повече по темата в следващия коментар на колегите от Bloomberg. NVIDIA, когато навлезе в сферата на изкуствения интелект. После включиха и AMD, а сега вероятно и ARM вече е в групата. Това ли е голямата тройка, която ще следим тази година? Определено. Особено, щом става дума за отчетни приходи от изкуствения интелект, това е водещата тройка. Нека разгледаме по-общия въпрос за оценките. Дали не са малко прекомерни? Всеки може да разгледа техническите индикатори, да разгледа дори фундаменталните и да стигне до извода, че в ретроспектива те са неоснователни. Има ли обаче основания, ако вярваме в това, какво може да донесе на тези компании изкуствения интелект? За момента истината е, че има недостиг на производители на полупроводници, които наистина имат роля в сферата на изкуствения интелект. След силната серия на NVIDIA, тя си остава в близко бъдеще най-големия облагодетелстван от разходите за изкуствен интелект на центровете за данни. Ако сте инвеститор, който търси експозиция в тази сфера, тя продължава да има най-голям растеж и печалби. Да се върнем към NVIDIA заради чудовищния скок в пазарната капитализация, с която надмина Amazon. Според Reuters има компании, които искат да проектират собствени чипове за изкуствен интелект, предназначени за конкретните им нужди. NVIDIA е готова да им помогне, като изгради отдел, фокусиран над проектирането на чипове за компании за облачни услуги. Дали NVIDIA не предлага да прави това, което в момента прави ARM? По-скоро би приличал повече на това, което в момента правят Broadcom и Marvel. Ако говорим за ASICs и ускорители като альтернативата на GPU, то именно това правят Broadcom и Marvel за големите клиенти на NVIDIA. Но сега NVIDIA иска да навлезне в сегмента. Това времето ни в Апдейт за тази седмица изтече. Ще се видим отново следващите събота и неделя в 19:30 часа. А сега останете с програмата на Bloomberg TV България.